každú tre. Sredia bude. 30 i 40. Prvo 300. 30. Малка дека. Смърт. Буня. Смърт. Лош. Гарен. Мириш. Ни вярно не мириш и лошо. Ама горе долу. Шрек. Шрек са скрит. Детата на Шрек. Коледа, блатната Коледа на Шрек. Кое е върни така, мага? Казах, че смърдя. Аз смърдя. Уха е. Парфюм. А, дъха. Дъх. Дъхът. Дъхът. Или дъха. Дъха. На дявола. Дъха, коя дума е? Третата. Кой ти бе дъхе? Гене. Уха е. Ааа. Мирис. Като дъхна канела. Да. Дъхна канела. Аз даже не съм...